Кой взима решенията в Прогресивна България, като има и съпредседатели? Очакванията бяха сам Румен Радев да стои начело. От моите наблюдения мога да кажа, че решенията ги взима точно Румен Радев, човека, около който се формира тази коалиция и всъщност който зададе желоните, които коалицията следва. Така да бъде, но всяка голяма партия си има ядро. Или ако използваме една терминология, самия Румен Радев беше използван и консултации. Коя е кохортата на президента? Кой е близкия кръг на ръководството? Само да прецизираме нещата. Така. Няма партия тук и това е специфично. Няма партия, защото обществено-политическите, ако може така да ги наречем, условия в България не позволяваха да се изказва различно мнение, още по-малко да се формира партия по начина, по който ни е добре познат, с селектиране на хора, с създаване на структури. Всеки един, който дръзнеше да заяви различното си мнение на глас, получаваше удари. И то не е удари в рамките на закона, а удари извън рамките на закона, най-различни, като институциите се използваха за бухалки. Много примери има, не искам да ги давам. Това не отговаря на въпроса. Те първа след изборите, както направи заявка и президента Радев, те първа ще се изгражда партия. Аз вярвам, че този процес покрай изборите ще даде възможност тази партия да се изгради на здрави основи, като има наблюдение върху начина, по който хората могат да работят, да управляват процеси, да поемат отговорност. И вярвам, че това ще бъде една много солидна основа при изграждане на партия след изборите. Тоест в момента няма ядро ли? Това ли казвате? Има ядро, но няма партия. Това са две много различни неща. Добре, ние питаме кое е ядрото. Ядрото си го представете като един камък, от който трябва да се извая скулптура. Няма скулптура още, има камък.